Мястото, където всяка рецепта оживява и се превръща в вкусотия, споделена с любимите хора. Искаш ли да се научиш да месиш и печеш или да подобриш твоите умения? Започни да пишеш своята кулинарна история с нашите курсове за любители пекари. Независимо дали правиш първите си стъпки в кухнята или вече имаш опит, ние ще ти помогнем да постигнеш отличен резултат. За тези, които мечтаят да се развиват професионално, Академията предлага задълбочено обучение в различни направления. Ние в Академия Изпечи с любов съчетаваме традиционни и модерни техники, за да приготвим вкусни, ароматни, сладки и солени печива. Приготвяме ги с ентусиазъм и, разбира се, щипка любов. Запиши се за любимия курс още днес и нека заедно изпечем с любов най-вкусните кулинарни изкушения.